С масло. И с кашкавал. Специалистът в царевичните пръчици обича стар, а сега... Прощайте, едни вафли сте виждали тука? Какви вафли, бе, мен? Не се вкараш някакви филми, братле? Объркал си рейса, пич. Чоко Феймили, не зяпай, лапай. Добър ден. Накъде така? Отиваме на частен урок. Но много е скъпо. Много е скъпо. Кажи, баба, тенкю. Кажи, баба, тенкю. А ние учим английски вкъщи. Как така вкъщи? Със съм учителя по английски от Калиакра сандвич, разработен заедно с релакса. Give me 5! Just 1 and 35. Глей, каква е убава и апетитна. Знаеш, що ки правиме? Ки я крадеме ли? Или само ки я гледаме? Ки я крадеме. Ама ки чекаме удобният момент. Я не можем, веке. Абе, кратуно пробияна. Ова е моба. Трябва по-така. Гледайте, майки, стане. Ке стане я. Ке стане, ама за малко, а стане се кът лък. Аз стойка голем звер, бе. Кът ме приклещи на оградата, викам си уйдех. Ама то за наденицата си струваше. Абе, бая зор видееме. Ама има защо? Македонска наденица леки. Ке умрем за нея. За наденицата ви оттепах. Късмет. О, бай Вълчо, мокро, а? Имам гости от Павликени. Хубави хора. Дошъл съм за нещо сухо. Добре. Новия сух шпек. Перелик. Ама като е нов, да не... Бай Вълчо, цяла България ме познава. Точно за хубави хора. Той изпекло, бе. Сух шпек, перелик.